И здравейте хора, аз съм Прошка Гейминг. Избрали сме моите с клипа и дадете към каналата пишете за сега. Тук става парти. Ти бъркам в усата. Нека ти бръкна в лицата тако. Нека ти бръкна в Не, лицата. благодаря. Пускайте наш шанс! Да. Чай! Късно. Взех пръв патата. Добре, Боби идва. Правда? Боби идва. Не бе, спри, махни го това. Добре, идвай. Ние къде сме, бе? Ей, така, но... Наш шанс. Аз умрях. Добре, не съм умрял. Аз... Така, малко е тъмно. Не бе, спри, не го прави това, бе, издаваш звук. Не го прави. Чай, тук има нещо. Тук место. Ела, бе. Споко, ела. Беше като бординг ход. Бординг ход. Какво е това, бе? Електрическо. Ама, няма. Не, Онова де ти взема... Как се казва, айтемите? Голяма става. не. Това не е точно. Голямо, да, то няма нищо. Добре. Да, между другото. Здрасти. Йордане, спри да наследваш, бе! Той не следва. Добре, вадиш за... Боби. Внимай, ще може да има едно... Да се сред... О, той пусна. Браво, Дани! Къде си беше, Боби? Чакай. О, тук мисля, че знам какво има. Мисля, че има има едно чудовище, което е много трудно за убиване и има поне има по 2% шанс да се спавне. Не свиркай, поне ще... О, чуго! Дани! Спокой се, бе, сега Къде? бута. Продължай напред. Скуши, само се самоубивай. Да, скачи направо там. Дани! Прица! Това не е той. Не. Има нещо. Това е тръпа, ще умреш. Има трапля, Да, бе, да. Не, бе! Бе, басана, бе. Не, бе, равни се, бе, ще хване трапа, тъп ли си? Трябва да минам покрай него. Не е нужно. Аз мислих, че е едно друго нещо, ама не е. Искам врата, това е нещо. Аз искам да минам през крапа, Що? защото там може да има нещо хубаво. Може и да няма. Аз бих рискувал. Дани, при нас има крап. Чакай, бе! Майко! Бързо. Да, бе. No, идвай. Нямаше нищо. Буквално. Добре, готово. Не, там няма нищо. Не, там има тунели. Трудно ще ги такове. Трудно се правят тунелите. Няма да прескочим, само да не падай. Чакай, не ме бутай. Първо аз... Добре, не първо ти. Кажи ще първо ти. Помислих си, че умря пак. Чай, да, тук толкова има. Граси, Ники. Граси, Дани. Добре. Той умря ли там като? Не, микрофонът му е бъгнал. И едва ще го чувам. Е хубаво. Какво да се прави? Ама сам... чайник! Да, видях. Не, чай, не отивам тук. Защото инейте са опасни. И да. Защото има много търеци там, в принцип. Не, като цяло чудовища се спамват не вече тук. Четико ти. Това ще го взе само беше място, бе, за кути толкова ходно. Тук няма нищо всъщност. Чакай ме. Тя, знаеш какво е, излезе малко. Усещи Защо? тук нещата, И хорно. Да, Няма маркири си стана. с десен. Да, маркири си с десен бутон, защото така малко ти откриваш. При Дани има пая. Не, бе! Браво. Да си изхъби поне нещо. О, паяк е пред мене, какво ми говориш? О, мале, това ми скара къла. Хора, виждате ли го? Чакайте. Ело, брат. Ело. Аз сега какво правя, брат? Аз съм затворен. Трябва да направя, няма да минава през паяк, казвам ми се никакъв шанс. Значи... Айде знам. Да взимам тук нещата, после се върна в Ерикс, ако и Дан като умрял. Върнах се.
Да, супер, томати са умряли. Супер. Хора, просто ще тръгваме някаква край. Не се върши в Алекс, защото може да му убие нещо и просто не сме сигурни, поне сме събрали нещо. Човек, Кико, защо трябваше... Защо запребиваш по този път? Стартирай. Чай, да, забравя. Колко се струва колата? 500, ей сега ще Може. видим. 500 ли? Ама чай, тя продаде всичко, Само да постигнат 500. Ама не да си купим и нови неща, защото загубихме... Ма то абсолютно обаче. всичко е 445. Не, тя може да маркираш. Не, много повече. Да, ти просто не 700 маркираш. е Боби. Ние събрахме, значи, ние на втората луна събрахме 550 и Да, след не това събрахме преди почти това всичко. събрахме 200 и нещо. Вече би трябвало да е към 700. Съм първия, който Не ще Боби, влезе. Боби, не там, дали искаш да казваш. Чайте, не Ето, ето. влизате. Или? Как да вляза? Чай. Вляза! О! Как? Чакай, кой е това, бе? Чай! Кой е сега? Колко цъкна този бутон? Чакай. Какво бе? Какво съм? Чакай. Кирко, дай аз да карам. Чакай, искам само да аз да разбера карам, как. Кико. Там искам да пробвам. Само искам да пробвам как се кара. Ще мога да разбера. Кирко, пуснем това чистачките, бе. Ще глътне! Чакай. Не, бе. Аз съм ти! Yes, аз Да, не съм! моля се. Айде! Не! О, Боже, Да. всичките пари тогава трябва да ги скапчим, човек. Нищо, Аз ще ги обаче как да скачам. изляза? Чай. О, не! Какво стана? Така, самоубили се? Да. Добре, бе. Да, не умря. Браво на него, добре, идва след мен. Добре, хора, сега Наистина купихме ли да една не умря, планета. бе? Не знам. Как? Добре, значи виж, хора, сега купихме една нова планета. Трябва да сме по-внимателни. Тук има много гиганти и такива неща, тук трябва да сме внимателни. Знаеш. Не бе! Тук ни трябва първо много кръвта. Не бе, аз не отграм тебе. Да, сега кажеш всеки път ме удряш. Къде си не те виждам сградна? Не напред, колко. Така. Виждам ти стъпките, което е хубаво. Не, виждай. Ето го, данката е тук, бе. Но Ще сте вика, ще умря, бе. Булката вика, че си умря, брат. Чай, на къде да Защото- отиваш, Буби? Не, Буби, я... Доста Ей. високо скочи. Буби, няма... Ама ти скочи от много високо заради Да, това. напротив, те скочих от Не. високо. Никакъв фул демидж не съм взел. Ама не бъдем заедно, не бъдете заедно. Чай, Буби, не идвай с мен. Не искам да съм с теб. Ама така няма да се трябва, няма да се върнем до Там следващите няма неща. нищо, там няма нищо, гайс, идвайте. Имаше риба, ме. Тъй ли, окей, виж, къде подявате? Чекай. Лата, аз не мога да ви намеря. Ето, бутилки. Не чу, не го чувам. Достига. Робот? Къде е В стената. Къде си? Не знам. Буби, ела. Вие горе ли сте? Да. Не, долу сме. Горе Не сме, знам къде стъпи сме. си. Човек, аз не се Там. че сте долу. Не, горе сме. Къде е робота, Дани? Никъде. Ти го взе, нали? Не, бе. Кико Някой е намеря? лам сам. Не, бе, чай, дамката вече беше тук. Да, Боби, беше. Боби етаж е целия лутнат. Да. Тук вие лутнахте ли всичко? Да. На тука. Не, тук имаше стълбина, тук имаше стълби, Кико. Какво бе, даже не знам къде си. Къде си? Не знам. Къде сте, бе?
Къде сте? Имаше едни стълби. В никакви стълби не имало. Имаше и там имаше едни стълбове. Бой, ти... Видях. Ама не, Дани, ти имаш един вход, ако искаш, тука. Ей, Ти тук имаш има една. стълби. Не беше тук. Абе, Може, не помня тук не къде е. слушам никога. Рубик купче, дай го. Добре. За какво ти е? Това нищо не може да го дадеш. Ма, бъдете заедно, кой ме следва Аз всичко постоянно? взех. Някой ме следва постоянно. Да разгледайте, защото е възможно да има бракени. Да. Това е много гадно. Не искам да има бракени и да съм сам. Ама сега бе, брат, сега сме следя да ме махнете с мен. Просто Да, не знам, ме аз искам Боби да бъде с тебе. Ама защо? Трябва да сме разделили всичките. Аз искам тази Имаш има да болен полезни в топка? главата ми. Да, имам. What? Но миналия мап няма такива неща. Добре. Абе, защо си толкова изнерван? Защото постоянно ме следите. Чакай, спре. Не, това е... Чакай. Вземи ключа си. Пусти му пацата, още ви не удари така, не ме удариш. На мен ме е бъгнал. За 95! На мен ме е бъгнал, не мога да взема абсолютно нищо. Нито Не пък бе, да вземи ли дропвам. пилото тука, виж, вземи ли пилото тука. Не мога да взема нищо. Не мога добре, ще ало, го леп. взе. Да, не знам, бъгна ми се. Вземи си шуарът. Не бе, спри го, идиот! Ще ми шуар, че да тука. Да. Как Ами, трябва да го спра? Цъкаш работон на него и така. Добре. Си го пусна буквално просто. Не знам. Тук трябва да сме тихи, защото има бракени, те май могат да чуват. Това е в принцип доста труден бос за зомбиране. Оня дет не трябва да го гледаш, да? Не. Не, бракен, не кой? съм сигурен, не си спомням. Да, бе, оня дет го сложихме на снимката. Има такова, има Какво е но? такъв... Как е? Тук това с има нещо, помпата тук ли? има нещо. Той е с помпата ли? Тук има нещо, Кико, какво да дропна? Къде е бунтова? Махни лепилото. Лепилото махни. Не, лепилото не е ли хубаво? Чакай, Лепилото има 80, Добре, вземи бе. лепилото, махай го това, остави го, няма място, идвай. Не, чакай. Не бе! Това е идвай. Не си мятате нещата. Въпреки всъщност ще чакай, си махна от пацата може. Не, няма да я махна. Не знам. Боби, къде ти? Беги! Не чакай, то няма да ни направи нищо, май, защото сме двама. Ехо, Виж го, не, трябва да го убием. гони не! Не бе. Той е с метла. Помощ! Чакай! Защо ме гониш, бе? Трябва да го убием. Ехо, какво ще ми направиш? Не, бе! То стъпли, бе! Тъпли се, бе! Човек, има два. Ама той бори се просто! Защо го атакува? Тъпли си! Защо го атакува, бе? Какво? Защо го атакува? Той има Да и го така, убие. давай левка. Не Не си те! атакува. Добре, не аз. Боби! Аз чух от те. Аз чух от тебе. Да не го отряш. Не, аз чух от тебе, трябва да стоим заедно за не убива. Чакай, Да! И да не го отряш също ти казах. Аз това не го чух, извинявай. Да, ти никога нищо не чуеш. Сега сме, сега нямаме нищо, нямаме никакви пари. И сме минус един ден буквално. Как трябва да се дадем толкова много пари? 500 и нещо? Не, също съм сигурен. Абе ще видим. Не, май само 200, не знам. Не знам, извинявай. Добре, просто ме слушай. Само да кажем. Добре. Те ще се срещаш, вали ли? Къде си? Лутнат ли е? Първият етаж лутнат ли е, или? Не, дай нищо на горния сбой. Не, Ма, Кико, това как да пусна та кълца? няма, защото ти го нападне и то се агресира и затова започна. Не, бе, беше много смешно. Ние най-вероятно би свършено да сме дет, защото той имаше два бунтвора. Тук няма нещо. Чух нещо. Има такава... Човек, вие горе ли сте пак? Да. Чух е така. Ако не оцелиш. Няма да те оцеля, бе, Йордан, аре спри. Брат, искам да съм сам, бе, човек, оставете ме на мира.
Аз не искам да съм... Дани не ме иска с него. Аз И искам аз никой искам с с мен. Аз. Защо? Аз... Добре, няма да говоря. Не, всъщност, ето, вземи картината. Да, това така ще помогне. Даже всъщност знаеш какво е, ела. Да оставим. Вие къде сте по сега? Айде. Да, слез. Не, така ще ме прибиш. Скочи сега тук Ако по искате, просто ги дропвайте и след това пак ги носете. Сти го тук, още може. Не, защо ги оставяте тук, човек? Няма Има кой да лодки взе. тук, богове! А ти... Добре, както и. Добре, идвай, Бог. Има тъпи скъпани ходинг, богове. Не искам Добре, разбрахме. Не, тук ще минах. Кико... Да. Какво Кико? След той ти е виновен. Най-много какво ще малко. Между другото. Човек, Борисе, ти с пари. До сега да се зарави двамата спорите. До Така. сега вие двамата спорите. Маска, слагам си я. Писна ми в живота. Писна ми. Ще те убия. Не, моля те спри. Какво може да направиш сега? Ще стане на такъв. Добре, махме се, ние взехме всичко, няма нищо. Тук повече. Много малко неща. Тръгваме. Добре, сега къде да отида? Прибираме се. Защо? Ще няма нищо. На Долният плотик етаж. има. Къде? Долният етаж лутнат ли е? Не. А, Аз не мога сега да го лутна, човек. добре. Ама Да. Кико те пита. О, кухня! Намерих кухня! О, лампа! И чаша! Голден къп. Браво! Добре, супер! Добре ще ги намеря. Добре, дай, това ще го взема аз. Още една лампа. Още ли бе? Да. Браво, бе, ние намерихме тук много неща. Добре, върши се. Тук има ли още работи? Боби, Не. връщай се. Връщай се, бе! Бучи, тъп ли си? Нямаш какво да вземеш повече, нямаш място. Аз мога да взема. Не, имам още един слот. Ама не ти трябва Чай, да Боби, си Боби, вземеш Боби, чакай. Боби, вземи Добре, и ти това, пускай. вземи и това и се връщай. Аз сам ще продължа. После... Кой е хед? О, не! Кой е хед? Не. Няма, Данка, гледай го, ние отиваме да такова, ти го гледай представяне. Какво е това? Чай. Нещо, което трябва да го гледаш, ако не го гледаш, ще те убие. Данка сега ще го гледа, за да ни освен да се стане, защото... И ще се самоубие? Ще се Не бе, няма, бе, той ще го гледа, за да не го нападне. Ако не го гледаш и ще нападне в гръб, но ако го гледаш, няма да ти направи нищо. Опа, защо сгрупна? Идвай буди, защото Данката трябва, такова може да убие. Някой трябва да го гледа. Тук сме. Къде е? Ей, тук. О, не има такъв за таковата. Сега, какво правим? Гледа, някой трябва да го гледа. Има какво. Буби, я го Гледам гледай го, го за малко. гледам Да. го. Добре, дай. Къде е твато? Данка, ела. Къде е за... с помп? Убийте го! Не може. Има нотка, Гледай го къв? гледай го за малко. Има нуткракър? Да, знам, аз сега ти казвам да... Къде? Боби за малко да гледа. Не бе, тъп ли си? Къде? Боби! Боби сме отсели с лопатата. Да, бе, брат, сега даже не разбрах къде е. Какво стана, Дани? Да, супер, то всички умряхме, браво, ти двойката е мъртъв, нали? Да ресетваме, то няма смисъл. Де да знам, ако той реши да ме Да, нали, брат, днеска ще го видим. Аз не можех да направя абсолютно нищо. Кико, къде си? Идвай, в стъпките ми следвай. Следвай ми стъпките! Това е, кой е те бахуя стана сам. Дайде. Еми. Какъв е живота? А сега отваме първия етаж първо. Първият етаж. Чакай, той Данката е тука. Да, Боби, къде? Зоби! Добре. Взел си зъби. Чувате ли ме? Да. Ама аз си на друго място. Така, да видим сега тук какво има. Тук няма нищо. И ние всехме на мърсна мъж. Не. Аре бе! Да, не ми пука. Така. Между другото, хора, пишете в коментарите дали ви хареса поредицата. Така да се дознае. Не, ако ще го вземаш, не се знае. Дали ще ми потрябва. Къде сте, бе? Чувате ли ме? Къде са тия, бе? Трябва да съм на първия етаж. Да видим.
И какво съм ради двамата? Не ми се вярва. Къде са, бе? А, ето ви. Къде сте, бе? Не ви чувам. Айде, от някъде на такъв. Айде да видим. Ехо! Да, бо, Кико. Къде сте? Тя защо? В една... Аз ще видих роботи къщи. Не бе, не го пускай това, бой. Издаваш звук. Знам. В тази игра не е хубаво да се издава звук. Верен. Човек, аз имам, че не тъй, че то малко няма смисъл. Не, ти си го гадно, така че да не издава сигурно такъв звук. Добре, Боби, дай да се връщаме, тук няма нищо полезно. Аз да знаете, че аз отивам на втория Да, бе. етаж. Аз отивам на втория То етаж, на да втория знаете. етаж няма нищо. Откъде знаеш? Нагоре, горе на гладното ли? О, Да, бе, топка. да. О, аз ще я взема. О, да, аз нямам как. За да... Те Да, какво да още ти ли е да втория етаж? нещата. Човек, аз се изгубих, ние не дойдохме от тук. Аз ще транспортирам след малко. Какво? Е, Аз ще транспортирам след малко. Какво? Ще разпусти. Ще транспортирам. Да. Какво знаеш? Добре. Къде? На втория етаж. Оставям ти лопатата. Добре, ние ще вземем после на връщението. Споко. Ти ако искаш ще учи да, точно. Майко, как ме стресна. О, тук има големи стаи, много големи. О, я виж какво има тук. Трябва да намерим кухня задължително. Чакай. Добре, как и да е, малко ще издавам звука някакво да направя. А, не. Ето маска. Почакай. Маска я дай. Не, стой, защото е опасно. Чакай, ето ми запиша. Вътре има. О, има фари за те тук. Данкса от тук ли е дошъл или той е също от мен хода идва? Не, той е отгаден. Виж какво има? Да, това е не, кой ще продължи? О, чакайте! Тихо! Какво трябваше да направя? Какво трябваше да направя? Как? Не, защото Никой не говорихме. говореше. Никой не Не говореше. знам, Аз защото се не говоря. знам. Той просто влезе в кораба. Да, знам, нали? Нова кола. Не, ние сме Имаме още пресякани. един. Да, знам, купихме 6 пати, ни Да, свършиха добре. това е много странно. Как опатите ще ни свършат? Да, следвайте ме. Човек! Последния ден. Чакай! Защо сме тука? Защо сме тука, бе, човек? Защо влезохме Но- тука? Не! Има малък шанс, има много Елате малък шанс. надолу. Защо? Защо сме тука? Това е много гадно, ще мапа е така, брат. Идеята не беше Не, тази. тук има много повече лут. Не съм сигурен. Принципно, но тук ние винаги набивам. Аз вече имам 3 айтема. Не знам, защото намери голяма стая. Не знам. Аз че изказвам го харесвам така повече. Не, да, има. Аз какво ти казвам, човек? Плюс 80 сега, това е фри 80. Чай, тук има нещо. Не ти го взема. Аз знам, Не го аз го взимай, взех. не го взимай реактор. Да, още няма да го А той взема. Боби къде О, е, намерих топка. Намерих топка. Добре, а Боби къде? Намерихме реактора. Боби, намерихме реактора. Къде си? Намерих Боби, аз се чух за да малко. работи картина. Какво? Аз намерих реактора, апарата са. И аз имам още работи. Аз викам да вземаме тия работи след малко, защото ни намирахме изключително много работи вече. Ама не бе, трябва да ти много неща, защото няма да успеем да премине. Не го взимай това, където се свети. Да намерим още малко работи, Няма. да търпваме и да се Да, ама лакаме. ще успеем ли да доживеем? Според мен да, защото е рано. Супер Виж, все рано. пак. Не бе, не за това бе, да ще доживеем после за парите. Не ще ни стигнат. Да, би трябвало да 200... Добре, Абе, аз чакай. викам още малко да съберем. Да, и аз казвам, Трябва защото да съм имаме сигурен. късмет с подаръците. И с подаръците. Да, прав си, Боби, да. Да, толкова това, ако не Но дадем тук много... може да ни са такова да ни са падни каша режиста. Да, това е много добро. А то може да ти подарък къде не се падне. Да, от подаръка може да ни са падни каша режиста. Това е много добро, ако се падне. Нали? Тук такива животни като в оня Mansion има Да, ли? Или да, да, има. Абсолютно ще като същото, на... абсолютно същото е.
Сам Да. дече на. После мапа е друг. Да. Тук, не, май да тръгваме. Добре, аз вземам апарата си и тръгваме. Ими да, айде, я го търпа е. Дърпам го. Добре, хора. Не, вземам апарата си. Тук сме. Къде са тия? Къде сте? Къде сте, бе? Да, аз взех всичко. Сега ако има куче отново, направо. Затварям за вратата. Опа, така, подават стоши, няма да ги отваряме. Добре. Така, сега Трябва да влизам ги отворим наистина. над Ще ни стигне нещо още. ценно. Да, ние имаме 366. Над картината, бе. Не, то не е така, то е по координатна система. А, Дай да видим какъв ще се падне. Тук пак е C, 64. що бе? Абсолютно също е. Е, пак Колко струва? 320. Стига 320. 494, Тя, бе. не говорите. Той ли е? Да, Чакайте, бе. ма е толкова. Добре. Супер. Чакай, не! И това ще бъде днешния клип, хора. Не избра сме да си клипа и додайте каналата, почивайте известия. И бай-бай, както вижте сме от кораба. Аз съм шкаф, дади!